Ya ben de. Tercih lehası olmadım. Abi hiç çak gittim mal kube. Ne? Pone si te voy bajo parcheto. Nema značenje. Ali što ono mu kuze ne mogu jer nosi krpičke za... Jer ti nosi krpičke. A? Мокри кърпички, ще теха ми свърши с по-голема работа, но няма значение. Така, стък на постата, няма значение. Айде де, аз ги донесох, аз те рисувам, не ми е! Лисичките отгоре не ги донесе ти! Ти имаш таланта, ние си рисуваме жирафчето. Ма не има си! Добре, бе, айде. А, трябва да ти снимам тебе, бе. Омага, хало. Не, снимай другия край. О, бри, то нещо ми се зави свят. Да, имаш талант на се притесни. И скоро ще дойде магическата напитка. А, добре. Щом ще дойде, продължавам! Оу, секси, как го наприх това. Оооо, стига бе, какво направи? Да, аз стигаме! Пропускаш си времето, пичата си. Не се знае. Това е лайф. Това е рискът на живото предаване. Де е това? Лабораторе, пусете музика. Или никой не може да се сети, бери. Искаш се една пауза и после какво ще го отцветяваш пак? Аре, остив, тръгни.